В края на месец април, уважаеми слушатели и зрители, тук в Добрич пристигат представители на лаборатория Рамос, за да направят тестове, бързи тестове и PCR тестове. На пряката ни линия от столицата е доктор Росен Михайлов. Добър ден, доцент Михайлов. Добър ден. Какво ще се случи в тези два дни, които идвате в Добрич, 28 и 29? Дали ще успеете да обхванете добричли, които желаят? И кои тестове вие препоръчвате? Ние по принцип имаме лаборатория в Добрич. Имаме и няколко манипулационни, които в момента не работят, защото нали, има карантина, хората не ходят да се изследват. И всъщност ние ще използваме нашия екип, който е в Добрич, в една от манипулационните на Панайот Хитоп 33, на 28 и 29 с предварително записване. Всеки, който желая, може да се провери както за PCR теста, за бавния тест, къде се открива РНК на вируса, така и с бързия тест, където се открият антитела срещу вируса, евентуално ако хората си изкарали имунитет. Организацията е такава, там нашите регионални представители са направили, за да спрямо обстановката в Добрич. По принцип ние в цялата страна имаме места, където ежедневно се взимат за коронавирус изследвания. Но тук сме го направили на Панайот Хитов, тъй като искаме там да са само пациенти, които се изследват за това, да разделиме потоците, иначе другата лаборатория си работи, която е централна за Добрич. Така че тук за тия два дни ще изследваме само желаящите за коронавирус. И все пак имаше големи спорове за бързите тестове. Какво? Ами вижте, значи, моят опит с бързите тестове не е добър. По принцип, логиката каква е? Първо, вируса му се открива РНК-то в организма. Това е PCR теста, който е най-точния. След няколко дена вече трябва да се образували антигени, които да се откриват с бързия тест. И след това към този антиген трябва да се образуват антитела. Те са няколко вида. Едните са острофазови антитела, другите са след изкарана инфекция. Това са имуноглобулин G. И логиката за инфекциозните болести е такава. Но в случая, дали защото тестовете са много нови, дали защото не сме изкарали тази инфекция, ние имаме около 4000 теста за антитела, от които да ви кажа 70 са позитивни. Тоест и този имуноглобулин G. Иначе имаме над 6000 теста за PCR реакция, от които около 90 са позитивните, което категорично доказва наличие на РНК, т.е. наличие на вирус в организма. 90 като бройка или 90%? 90 като бройка на 6000 и нещо, 90 имаме PCR положителни. А от бързите тестове на около 3000 имаме 80 положителни за имуноглобулин G. Но, казвам ви защо нямам вяра толкова на бързите тестове. Случило ми се да има противоречие, да има острофазовия белтък имуноглобулин M, да е положителен, което значи, че би трябвало да има и РНК в организма. И когато повториме теста с бавния тест, с PCR теста, който е доказване на РНК-то, генома на вируса, то е отрицателен. Така че в момента това е важното, да няма генома на вируса в човек. А вече след няколко месеца би могло да се търсят имуноглобулин G за хора, които са прекарали. Много хора смятат, че са прекарали, но пак ви казвам, опитът ми на 3000 теста е, че по-скоро са прекарали грип B, която си имаше епидемия, знаете, имаше и ученически ваканции за тия неща. И ние пускахме едновременно и за грип, и за коронавирус, и доста хора бяха положителни за грип B, но не са изкарали коронавирус. Доцент Михайлов, на кого ще препоръчате да дойде да си направи тест? На всеки, който желая или който усеща, че има нужда за това? Това, което ние правим е, че даваме възможност всеки да си провери здравето.
тъй като направиха се, което е хубаво, доста държавни структури, които правят това нещо, но те са с ограничен капацитет. Нашия капацитет е доста по-голям, тъй като ние сме от 20 години на пазара, имаме 30 лаборатории в цялата страна и като хора и като ресурс имаме възможност да правим по-голям брой тестове. Аз чувам за новата лаборатория в Пловдив, която има 60 теста капацитет. При нас не е проблем да има и 500 теста на ден. Което независимо, че в Добрич те се извършват PCR анализите, се извършват в София, но тъй като ние имаме развита логистична мрежа, която е наша, същия ден излиза резултат. Тъй като работиме на различен времеви режим, щом дойде пробата в деня, тя се изработва независимо до колко часа. Различни екипи имаме, които са на различно работно време. Екипите ви имат ли предпазни маски, съоръжения за предпазване и как да дойдат пък хората? Да, всичките ни екипи са снабдени с това нещо. И вие ще видите в Добрич как са екипирани нашите хора. Освен шлемовете, маските, очилата, дрехите, калцуните, непрекъснато се пръска с съответния разтвор, който както са го препоръчали от Световната здравна организация. Колко време отнема един тест? Бавният тест, PCR теста, отнема по-дълго време, тъй като той изисква специализирана апаратура с няколко са апаратите, изисква доста хора, които трябва за специално обучение, различни помещения, в които се извършва анализа. И така най-оптималният вариант е 7-8 часа. Това, разбира се, говорим е когато са по-малко на брой пробите. Ако пробите са повече, отнема малко по-дълго време. И понеже аз още от началото всичките мои положителни тестове ги повтарям в Националния център по заразни паразитни болести, давам малко по-голям срок, за да мога да съм сигурен, че нещо, което е позитивно при мен, е все пак и в другата лаборатория е потвърдено. Така че за около 24 часа трябва да станат тестовете. Бързите тестове стават доста по-бързо, те са с кръв. Те стават за няколко минути. Естествено е добре да се направят в лабораторна обстановка, не на улицата да се правят. Сега имаме и апарат, който прави бързи тестове, специален апарат, който изисква малко по-дълго време, но пък е по-точен. В момента от тази седмица е при нас. Не мога да ви кажа мнението си за него. Може би по-нататък ще знам дали е по-добър от тези тестове, които са на индивидуално точки. Като вземане на пробата, колко време отнема? Вземането на пробата за PCR бърка се с едно тампонче в носа. То е малко страшно изглежда, може би в интернет сте го виждали. Навътре така, колкото може се бърка с тампончето. И може също така от гърлото да се вземе секрет, може и храчка да се изследва. Една, две, три минути прек усилие това нещо. С обработката на ръцете, с анамнестичните данни, които се записват на пациента, адрес, телефон, къде е бил, има ли някакви оплаквания. А другото е взимане на кръв. Тя може да се вземе както от вената, така и от пръста. И след това следва едно накапване и дава резултат. Доцент Михайлов, позволявате ли си да правите прогнози кога ще настъпи пика и кога пък ще закривим надолу? Не мога да кажа, едва ли някой може да каже, но като гледам, че в Китай бяха 2-3 месеца, предполагам, че при нас ще мине също някъде за този период. Поне така тази тревожност в хората и тези ограничения, които са наложени, смятам, че за около 2-3 месеца би трябвало да очумат